Добре дошли в тази водена практика по дихателна техника 4-7-8. 4 цикъла. Техниката се практикува. Първо дишаме дълбоко през носа за 4 секунди. Задържаме дъха за 7 секунди и издишаме дълго през устата за 8 секунди. С дълго и повтаряме. Настанете се удобно, с изправен гръб, седнали или легнали. Отпуснете се, премахнете напрежението. Издишате целия въздух през устата. И започваме. Вдишай. Задръж. Издишай. Вдишай. Задръж. И дишай. Вдишай. Задръж. Издишай. Вдишай. Задръж. Издишай.